А сега продължаваме с Осиновените ангели. Книга с истории за осиновяването, донорството на яйцеклетки, проблемното забременяване и мечтите, които се сбъдват. Нейният автор Радина Велчева от Искам бебе е мой гост. Добър ден! Здравей, Милена, и благодаря за поканата. Аз също благодаря за тази прекрасна, магична тема, на която ще говорим. Първа книга «Защо сега?» излиза. Знаеш ли, понеже така много често се говоря с приятели, като казва, това е първата книга на Радина. Към вие какво очаквате, че ще има още много книги ли? Обикновено след първата, да. Не знам, то беше някакси много спонтанно мое решение да събера нещата, които по Фейсбук съм пускала тогава, когато нещо се е случвало покрай децата. И в един момент, като видях на колко мои приятели започнаха да се губят фейсбуците и си казвам, леле, аз да взема да ги събера тези неща, защото ги нямам. И в същото време, пък тази година станах на 50 години. И си казвам, трябва да направя нещо, да благодаря на Вселената за този мой живот и да разкажа някои от нещата, които основно засягат тези теми табута все още в нашето общество. Защото покрай Искам бебе сме си говорили много често и с теб за проблемното забременяване, за това какво ние като бездетни правим, как се чувстваме. Но за осиновяването сякаш по-малко говорихме през годините. И аз до ден днешен, защото едното ми дете е на 11, другото детенце е на 6. И все още се сблъсквам с такива въпроси, които сякаш ние, осиновителите, от обществото към нас, осиновителите, сякаш ние сме готови и искаме да говорим. Ей, тук ние някъде на устата, искам да кажа нещо. Обаче хората, като кажат, и как така? И тя знае, че ти не си и майка. Това продължава ли да бъде странно? Естествено, че продължава. И викам, да, нали, тя знае, че е осиновена, но тя знае, че аз съм и майка. И няма нищо лошо в това да се говори на детето, в зависимост от възрастта, за нещата, които се случват от живота. Изненадват се по-скоро възрастни или по-скоро млади хора? Такава статистика правили ли сте си на ум за себе си? Не, аз не съм си правила това, но това, което най-често ми се случва в повечето случаи с двойки с репродуктивни проблеми, да, които се обръщат към Искам бебе и с които аз се общувам непрекъснато, е примерно да кажат, това колко е хубаво, че си осиновила дете, сега вече ще ти даде съдбата твое. Mm-hmm. Да. Да. Ето сега това нещо. Викам, това са мои толкова, колкото и да ги бях родила, колкото и всяка една жена, която е може би родила човек, деца, който не е минал през това нещо, не може и да го разбере в пълнокръвния смисъл на това, колко може да бъде едно твое дете. То точно за това някакси се получава понякога с конфузната ситуация, защото нали, аз говоря и от другата страна започва да ми се извиняват. Аз тук, споделяйки тези мисли, даже казвам, предпочитам да ми кажете, бъдете щастливи, благословени с тези деца, отколкото да коментирате дали едно дете е твое, мое, кое е родено и кое не е родено, защото децата са изключително справедливи и колкото повече растат и колкото повече неща се трупат като тайна, толкова повече те проявяват свои качества от характера, които не биха ги проявили, ако знаят истината. Да. Защо осиновените ангели? Това е една история, която е много кратичка. Тя е свързана с моята дъщеря. Тя беше на 7 години, когато това нещо един ден се събужда и казва... Търка очички и казва, мамо, аз съм осиновена, нали? Викам, да, Йоана, но осиновена си, нали? Казва се, осиновена, не осиновена. Не, мамо, ти казва, че си ме сънувала, така че аз ще си знам, че съм осиновена. И оттам дойде, наистина, като с Дора Прангаджийска, психотерапевката, която работи страшно много с такива като нас, родители на осиновители, осиновени. Тя, на осиновени. Тя и осиновени. И тя каза, Ради, чувала съм какви ли не неща за себе си. Нали, защото тя самата е осиновена и разказва това нещо в страхотни истории. И вика, но да знаеш, открадвам го това. Осиновена съм. Книгата с ваши истории ли е? Лични. Истински. Да,
лични мои истории. Някак си така се случваше в живота, че през тези 16-17 години, с които продължи моята бременност и въобще моето очакване на двете ми дечица, минах през всички и телесни, и емоционални. Не мога да ги нарека кризи, но предизвикателства. Така че за това и темата не просто за инвитро, но и темата за донорството на яйцеклетки също е застъпена вътре. Много благодаря за това гостуване. Усъновените ангели, уважаеми зрители, една магична история за любов. А сега ви оставям в ръцете на парламента на живо, втория работен ден на 48-то Народно събрание. Вижте какво се случва там.